Първото събитие тази година ще се случи на уикенда на 10-11 март. После ще има серия от събития, но първото за годината е това. По това име сме от 2016 година. Това ще бъде третото събитие под този брандинг. Иначе Overdrive организирани трак дни или трак уикенди, защото са били различни, имали сме дни, които са през седмицата. Още от 2012, ако не се бъркам, даже може би и 2011. С моторспорт започнах се занимавам преди 10 години, когато брат ми ме качи, между другото, ето това Порше за първ път. И оттам всичко история, в смисъл година след година карахме все повече, все повече. Аз, не, тук няма другото Порше, аз след това си купих същото такова, почнахме заедно да обикаляме по пистите, взимахме участие в повече любителски ивенти, като някои от тях бяха с Time Attack характер, в който сравнях само времена. И така в един момент аз реших, че искам да си купя състезателна кола. Купих състезателна кола, която също един-два пъти покарах в такива ивенти. И след което вече реших, че трябва да се пробва състезание. И честно казано, не познавам някой, който е пробвал да се състезава до сега, който е спрял след това. Защото не е искал да се състезава. В смисъл има много хора, които са спрели по ред причини, но не са свързани с тяхното желание. И аз така. От тогава нататък, това беше 2014, ако не се лъжа. Само това правя общо взето, от към каране на писта. И като изключиш такива ивенти, нали, които се опитваме да организираме, да караме повече хора да карат като мен. Колите тази година са много интересни. Не, че предните не бяха, но тази година така се случи, че 90% от колите са супер коли. Повечето са, буквално повечето, мисля, че над 40-50% от колите са Поршета. Имаме две ламбургинита, едното от които е полусъстезателно перформанте. Имаме два Вайпера, един от които е ACR, който е доста популярен напоследък. Имаме няколко M-Power BMW-та, които разбира се са такива достойни представители на марката за пистово каране. И не на последно място има един много бърз мини Купър. В най-общо погледнато това са колите, които са тази година. Имаме измежду всички тия коли имаме няколко състезателни автомобила, чисто състезателни фабрично произведени. Още не сме сигурни каква ще е бройката, но тя ще варира между 4 и 6. Които те са много интересни за виждане, защото като времена, конкретно на тази писта, не само, по принцип са доста интересни, но като времена, в сравнение с времената давани до сега на тази писта, наистина са много впечатляващи. Обикновено се разделят по гумите. Тия, които карат на сликове, се водят състезателни, тия, които са на улични гуми, се водят улични. Разделянето се прави, за да няма много голям микс между бързи и бавни автомобили, което е най-вече от гледна точка безопасност, но не и на последно място, от гледна точка на това всеки да може да си поставя времената, защото ако си по-бавен от колите, които се движат около теб, се налага постоянно да пропускаш някой, ако си по-бърз, пък се налага постоянно да изчакваш някой. Вторият на мисли, ние направихме нещо подобно. Не сме разделени по вид гуми, защото е доста неравностойно като бройка. Много по-малко са колите на състезателни гуми. Освен това имаме много от колите, които са на улични гуми, които са достойни да карат с останалите. И затова решихме да разделим групите по времена. Записването е доста отворено. Най-общо казано имаме един ивент, който сме създали в социалните мрежи, където са публикувани нашите контакти на всички от организаторите, където всеки може да се свърже с нас и се запише. Някакви определени изисквания нямаме. Изискванията са ни хора с коли, които искат да карат бързо на писта, кефът се на спорта и това е. Даже не се стига до такива детайли, когато записваме някой. Най-общо казано, човек, който има желание, има пари да се запише, плаща си таксата, идва и кара. Също така и към колите няма някакви специални изисквания. Просто така се случи с години, че те стават все по-готини и по-готини на всеки следващ ивент. И както ще може и тази година и самия видите, сме събрали доста сериозен лайнъп. Смея да твърда, че другаде в България, ако щеш даже и тук в околните страни, такова нещо трудно може да се види. И това, което правим е до обяд на първия ден, всички карат заедно. Имаме формат, който се нарича Open Pit Lane. Когато искаш, излизаш и караш, като имаме човек, който брои колко коли има на пистата и не допуска повече определена бройка. Което означава, като е напълен капацитет пистата, за да излезе кола, трябва кола да се прибере от другия край на боксовете.
това следи в реално време. От този момент, докато си обядват хората, ние разделяме двете групи по базирано на времената, които са дали да обяд, по равни бройки, така че да могат долу-горе да се караш с коли, които са подобно на твоето темпо. Втория ден, на същата, по същия начин ги разделяме на крайните времена от първия ден. И това остава вече до края на ден. Друго за формата, няма доста свободно като организация, няма някакви стриктни. Стриктното е, че трябва да си минал брифинг задължително, който ако не си минал, не те допускаме да караш. Имаме два брифинга, един се води вечерта, както казах, петък още в хотела, другия се води рано сутринта, както е практиката навсякъде. По принцип, даже никъде няма това малко като добавена стойност нас към клиентите или участниците, че даваме възможност вечерта да минат брифинг, за да не трябва сутринта в 8 часа да са на пистата. По принцип, след този мащаб, практиката е 8 часа рано сутринта, спал, не спал на пистата. Минаваш си брифинга, сядаш и караш, така че ние сме го направили, който не е минал вечерта, сутринта трябва да мине задължително. Оттам нататък имаме си екип, който ще помага с организацията, както и на движението, така и на групите, така и ако има някакви въпроси. През цялото време има хора, към които да се обърнат, които са облечени по определен начин, за да може да се виждат отдалеч. Имаме си отделно място за записване, където също си имаме хора, които са целодневно. Имаме организиран обяд на пистата, който иска да яде там. Много често се получава така, че хората не искат да губят време да ходят някъде да обядват. И в най-общи линии това е. За вечеря също всеки път организираме така, че да вечеряме на едно място. Получава се готино, защото хората обменят истории, какво се случило през деня, как го изпреварих то, тук един как ме мина и така нататък. Втория ден, кой когато приключи, най-общо казано се прибира към където е дошъл. Имаме един холандец, имаме един немец, който не е сигурно, че ще го имаме, беше предния път. Заяви интересно, не съм сигурен какво стане, честно казано, не следа цялото записване. Имаме двама гости от Гърция. Имаме трима пропилоти от Германия, които ще водят някакъв вид обучение или коучинг, както се нарича. Целият екип, с който карам аз в Porsche Cup в Германия на Schutz Motorsport ще бъдат тук с двата си камиона, няколко състезателни коли, също колегата от Sport Cup Тано Нойман. Чакам новия си автомобил за сезона, за съжаление още не е произведен, ще бъде произведен седмицата след ивента. Някакъв мал шанс се получи, така че карам колата, която карах миналата година. Това е Porsche 991 GT3 Cup, абсолютно фабричен. Колата е 2015 година производство, с всички апдейти, които са за 2016-та. Съответно, 2017-та вече има нов модел, който се различава единствено по двигателя. И така, колата е фабрично произведен състезателен автомобил от Porsche, който се използва най-вече в едномарковите им шампионати и много популярен в ендюранс състезанията, 24-часови формати, Нюрбургринг, Дубай. Всякакви такъв тип състезания, които допускат различни класове коли. Обикновено се водят нещо като клас къп, еквивалент, примерно, на Ферари Чалендж, на Ламбургини Супер Трофео и така. Значи не е най-горното ниво, което е GT3 класа, но там говорим за коли по половин милион евро. Едно ниво преди това. Организираме следващото събитие на 9 април, което се пада понеделника след Великден, на писта Бърно в Чехия, град Бърно. Пистата е много известна с това, че се провеждат състезания от MotoGP, Формула 3, Формула 2, Формула 1, общо за всички формули, освен Формула 1. Пистата е една от най-мащабните писти в световен мащаб. 15 метра широка по цялата си дължина. Бих казал, че в личен план ми е любимата писта на света, на която съм карал. Карал съм на доста. Събитието като формат ще е много подобно на това, което е в момента. Разликата е, че го правим в консорциум с едни колеги от един чешки клуб, които го организират всяка година. Ще бъде само един ден и няма да бъдем разделени на групи, понеже пистата го позволява. Пистата е толкова дълга и широка, пропусна да кажа, че тя е над 5 км дълга и позволява огромен брой коли да се движат едновременно на пистата, дори да са по-бързи и по-бавни.
И затова формата там изцяло open pit lane, което означава всеки кара когато иска, докато не се стигне лимит от 40 коли на пистата, примерно, което много рядко се случва. Колите там също ще са много ексклюзивни, много интересни. Нашите колеги винаги са с много як крауд. Организираме от тук, който има желание пътуването. Искам да кажа, гледна точка на колата, разбира се. Автовоз и така, колата да може да стигне до пистата, да се качи човек там, да си покара и да си тръгне по начина, по който си е дошъл. Всеки, имаме хора, които пътуват с коли, други, които пътуват с самолети. Идеята беше това да е само една част от цяла серия събития за годината, но в края на краищата решихме малко да понамалим бройката и постепенно да ги увеличаваме, защото хората още не са привикнали към този тип събития в България и малко трудно се организира достатъчна бройка, за да има смисъл и сметка от цялото нещо. Така че Бърно беше плана, имахме план за 30 май Нюрбургринг Нордшлайфе, който е много интересен ивент, който още стои на масата, където инструктор ще бъде рали легендата Валтер Йол. Там още събираме записвания, но като че ли интересът за него не е толкова голям към момента. Може би за до година ще успеем по-драно да го организираме и да го обявим. Така, в общи линии това е. Чакаме ви в Серес, след това ви чакаме в Бърно и след това надяваме се да имаме и много други готини места, на които ви чакаме във времето. Заповядайте да покарате, да изпитате малко тази готина емоция, която ние изпитваме всеки път, когато го правим. И дай Боже, вие да станете част от тази група фенове.